Скъпи читатели, коронавирусът пандемията ни изправи пред предизвикателствата, породени от наложената физическа дистанция. С какво и как може да ви бъде полезна регионална библиотека професор Беньо Цанев? Може да ни откриете във виртуалното пространство на уеб адрес www.liplovech.org или да изпишете в Google Регионална библиотека Ловеч. Електронният каталог на библиотеката е достъпен 24 часа 7 дни в седмицата. В него може да намерите какво притежава регионалната библиотека. От даден автор, заглавие, ключови думи, за него, за нея, географско понятие и други. Автор. При този начин на търсене да се има в предвид, че в българските библиотеки името на автора се изписва в инверсия. Например, Вазов Иван. Заглавие. Изписвате точното заглавие на търсеният материал. Например, Нова земя. При необходимост се свържете с нас по имейл или на посочените телефони, които може да намерите в рубриката "Контакти" на сайта. Предлагаме ви активно да следите и страницата ни във Facebook, като изпишете името на библиотеката. Като допълнителна информация може да намерите и на Facebook страницата "Край знание" при регионална библиотека професор Беньо Цанев Ловеч, както и във фейс групата "Детски отдел Регионална библиотека Ловеч".